Let's go! Една нас, Султана, Марио, Жабата, някакъв хуй. Шорта моето място. Поради някаква причина имаше някой, който седи и гледа на митката NPC и не го цъпна. Беше семка, нямаше му се получи. Айде, фюзвайте ми да видим да падне сега. Давай. Абе, Айде, пал сървъра, бе! Бомбани, ананас. From James, бе. what the fuck? Тия какво правят в Champ Select, бе, брат? Тия адекватни ли са, бе? В Champ Select какво? Тия На лига? долу са в Champ Select, да. Кой е в Champ Select? Далеч си, Никола. Айде бе. Дай му се! Даже ще му дам бог Парен да Никола сере. Фантастико! Дай, ръжка. Един отгоре на сайт, на малко. Брат Тончо, най-време само. Ясно. Помени. Арте на бето. До края на този рунче 75 баща. Арте на бето. Да. Все още имам шанс. Айде в летичка по един, на сайт Watch смело. me now. На сайт смело, те са двама. Опа, супер. Лесенето Султан. Тончо, давай, ти си. Yes! Казай какво да правим. Не бе! Напред ръжка. Хан. България зад нас, давайте Петър Пан му се... Майкъл не Бани, попани. Майко! Плашна Бяла, цяло. брат. Пауза. Ко съм объркал, бе? Ебо, вземи текна да. Дайте да докажа. Текна на земя. Текна да. Ко правиш, бе? Не ми текна. Вземи текна да, бе. С това Дай, не ще Ама той за рязаните, бе! Сен. Гайс, арете, бе. Оп, последен, Window, Double Doors, Window. Аз нямам звук на играта, между другото, тежко става. И аз нямам. Браво. Опозна от мене с моята една лева с Браво, шорта. попа. Не, пак е по-добре. Бе, аз се гостя, бе, Обещавам ви, договор. сега на края на торънт, хеджот Айде сега. преди ще ми е 100, 75, 200. Nice wiggle, ей. Султан Сецо. Бъде 75. 75 ще обещавам. Султан ще Сейцо. Watch me now, We watch go me now. our Han, go there. А има двама децията бето. Watch me now, 75 хеджот. I'm better. Watch me how I go. О, момчета ще цъкам негев, бати. Ай, като дай Крем съм баба, негев. тъпа дай баба, резак дай Да баба. бъда Не, не, работа. брат. Клиента спира, давай, мъж. И негев, само там някой ще се скара, ма. Watch me now, watch me now, watch me now. Ако не се покажа, мога така до края на играта да играя негев. Да, ама ако някой те видиш е доста шит. Найс, браво. Ала, майна, те чуват оръжието, бе, те не са глухи като тебе, бе. Watch me now! 75% хеджот пашенти, watch me now, бе, watch me now, бе. Watch me now, watch me now, watch me now. Къде? Double door. Зайте из. Но, Смай, давай. Давай ти си. Не, чакай, бе, това са не, базове. Точно да ти иска. Чай, Гого. На кар, въгъла на кар. Десет. Дайте му на съвето на плюнка живот. Не ме мати, бе! Конто, давай. Моля те, бе. Давай. Като Формула 1, влизам в твоето лего. We boom on B. Кип, див. Дай, си минут тук. Баси канибален, бах са за колете. Браво, Какъв канибален. луба. Ама, аре, който е с мене да... Да. A few moments later. Дай Гого, бомбата, като Гого. дай бомбата. Аре, бе. Сготви боляде. Дава ми е бомбата. Бомба. Кътта Султан долу. сед. Дер бета. Султан прав. Бум-бум. Султан Омага, сед. Султан Добре, застрелите го. Ай. Так. Гледай сега, ще го доскоп. Султан, what the fuck you're going, Султан? Ще го доскопна. Сега бабо. Султан, give the bomb. No, give the bomb.
Give the bomb or you dying. Ай, изгорях, ротейт. Он 100 снайпер човек. Ще ми навърв гледа често. Не сто. Още един долу и още един горе. Долу. За тебе, за тебе! Горе. Това е working your hand. Трябва да му свърши лъка. Много шанс. Nice coach, bro, nice coach. Ако имаш 30 сами, не сме може да и кръв с плазма. Охо! Коша, Лък, че няма спреш от него. на нас. Значи султан Х, султан Г, султан Б, султан Д и султан Б. Нещо бе. Аз тям на шорт. Шорт е моето място. Не дей да ръшкаш, моля. Шорт е моето. Не. Шорт е моето място. Карди. Поради някаква причина имаше някой, който седи и гледа на митката NPC и не го цъпнах, защото съм добър. Но да, един там. Так. Общо взето Nice точка aim, по танка. Да, двама сити, найс тим. Мид, Емиле. Найс. Брат, Ами, гей, аз- тук Аре, 4. бързо бе, жълти! Има 4, абе единият е на малко. Чакаме. Единият ви е one hit. Да, Се стани бе. Плантва, Дясно. Това е на full health. Другият е на плюмка. Дясно му се право на Буса! Не, искам паричка да си. Не така. Щом играем, който си искам да играм нега. Не съм играл супер много време. добър. Малко по-рано днес. No, I didn't play actually. Има двама на Оланчан. Буса стига. Трябва ли да го правиш така сега? Бейби, знаеш истината, знаеш. О, бомба на бейби. Прав си. Дива. Робъл дът бобън. Аз Точно, като ти знам, пиш там бе защото насран. жопа, той е... Камон, бейби. Топлит. Да, и сам берец съм Цъкна да. бе, behind. Ей, там бе. На асъбе, те ще плантват, не знам, не разбере. Що пак си снеги. Някакъв ни е на спаун. Да, бе, брат. Бил го, брат. Яба. Браво. Давай. Сега ако тук беше Семка, нямаше му се получи. Давай, Давай, дефюзвайте ми, давай, грид, да им дефюзвай, тапанния дефюзвай. са. Давай. Абе, Аре, Запал се, бе, да свърши турунде! Аз ще не ми номерата. Бобани, ананас, фантастико! A few inches later. Моми гридваш, като само си убил Леброн Джеймс. what the fuck? Ма не де убива Sunshine. Вижте, той че го прави, бе. Вижте го факера, бе, да го еба. Ами... Всъщност съм се байнал копчето. Читов ли имаш, Букук? Да, има Не. много. Охо, шорт. Ти звучах в база. Искаш ли? Я давай. Е, сега ще дам информация. Направи го. Не, искам да видите аз какво видях. Се съм Да, гледал точно искам на аз да видя мапа, това. бе. Гледайте, момчета, сега Господ е българин. Иди при тях, бе, при тях. Клякайте. Господ е българин, момчета. Вижте го, Господ е българин, бе, бишок, бе. Иди при тях, бе. Аме, кажи къде са, Запети кажи малато, къде са. Гори, кажи къде са да ги явим гъсове на бе. Един път ще дойде за тях. Един път. Ама тихичък. Да, тихичък. Да, Ще ги гледам отдалеч. Вземи си зес. Брат, Много добре. Не ги това вземи, искам да бе, го не видя ги. после. Купете ми Зевс. Купих ти. Охо. Всички му дават, брат, вижте го, бе. Отиват на лонг. Хубаво ще. Един на мид. Аха. Ма не, те могат да те видят, бе. Аз съм по земята. Знаеш, It's a man who can slap but can also stroke. Going in the wind as an empty of the truth that is naked. It's verbatim and it's shaken. Един не стига да види. Достатъчно. Какво? пак отиват към лонг.
Е. На мица, няма лонг. Никой ли няма бе? Гледат мид, Шорт, шорт, шорт. Трима вече на мид, един лонг. Той е на лонг, брат, ли да гледам? Няма пълна. Лонг. Той е Ой, на дай, лонг. зости го. Как това не може да купи? Not much, it's a man you can slap but can also stroke. Going in the wind as an empty of the truth that is naked. It's verbatim and it's shaking. Виж го, виж го! Бай, не. Не се усеща бомба идеята. Не съм нещо, бачи патките, дойте ще пишат в чата. Погледнете му, брат! Това ще ще отидат шорт, брат. Къде да е? Емилия, пусти ме. О, не съм там, брат. Пусти. Стой. Да. Абе, пека. Да. Още един, шопе! Майко... Виждат си главата, ако при. Дигни се, бе. Лонг. Ма дигни се по-бързо. Горе. Добре, лонг. Не трябва. Thank you.